10 летница да се комичкаме. Яша съм комица. Не, не, Яша. Яша съм. Яша съм комица. Не, не, Яша съм комица. Ще дойдем на барата. Кухните са у мене, там се комичкаме. Хайде, елате. Хайде да видите куклите, какви хубави съм ги унесила. Хайде, ще ви раздам сега по една. Хайде, те ти кукла, те и на тебе кукла. Те и на тебе кукла. Хайде да идеме на барата, там ще пускаме залците. Хайде. Сега ще ги пусна в реката. Иди да паща. Кой залък излезне пръв, тая ще бъде комица. Иди да ги пускаме. Отиваме сега у вас да ни правиш купар. Хайде с мене, Томи! Хайде! Добре. Богом комите! Богом комите! Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 15-2-1-0-57. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния България. Програма Интеррег VA Румъния България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.